Аз съм доцент доктор Иванка Кирова и се занимавам главно с направлението лечение с естествени природни фактори и природосъобразен живот. В това се състои моята цяла академична дейност като преподавател в Медицинска академия и мога да кажа, че аз съм пионер в внедряването, написването на книги и практическото приложение на акупресурата в България. Аз написах учебниците, помагалата по този въпрос и беше внедрено чрез Министерство на народното здраве обучението на масажисти и рехабилитатори в акупресура. Акупресурата е специализирана методика за лечение по меридиани и точки, както иглотерапията, само че с по-физиологичен метод, по-безвреден, който е масаж в точките на иглообождането, като в книгите, които съм написала, са дадени практически съвети за хора, които са не медицински лица, а биха могли сами да се обучат да прилагат тази методика на акупресурата.